Не знам дали цял народ пеша може да измине това разстояние за 65 дни, както го описва Михаил Сирийски. Но защо да не може? Българите са били велики именно когато са вършили неща, смятани от всички останали за невъзможни. Като Аспарух, който гради държавата ни буквално пред прозорците на византийския император. Като Асен, Петър и Калоян, които за броени години не само възстановяват България, но я превръщат в една от най-мощните държави в Европа. Като войниците ни при Дойран, при Сливница и Одрин, които разбиват армиите на англичани, турци, сърби и гърци. Вече сме в Европа. В земите между Черно и Каспийско море, където се е родила България. Където древните ни предци, дошли от Азия, са създали държавата, на която днес ние сме наследници. На старинните карти, където Европа е рисувана като наша обща майка, винаги в полите й пише България. Най-старата държава на стария континент, която винаги е била наричана с едно име – България. На източния бряг на Черно море, докато чакаме корабът ни да отпътува от земите на стара Велика България към днешната ни родина, имаме няколко дни за равносметка. Какво открихме? Изминахме почти 30 000 километра, пресичайки най-древните земи на българите. За 3 месеца видяхме и заснехме само прашинки от огромното наследство на предците ни. Имаме почти 80 часа кадри, но от тях едва 10 часа ще можем да покажем по телевизията. Сблъскахме се с повече въпроси, отколкото отговори. Защо предците ни са тръгнали от изток? Дали заради нашествията на номади, заради земетресенията в Памир през II век, или заради сушата в степите по същото време? Или защото народът ни се е разраствал и планомерно е градял колонии все по-на запад? Какво е станало с онези древни българи, които не са потеглили на запад, а са останали в прародината ни? Сега пътуването ни би трябвало да е към края си. Но всъщност това е само началото. Сега учените, историци, археолози, генетици, антрополози и лингвисти ще трябва да минат по нашите следи, да се обединят и да напишат една нова история на древните българи. Защото, както пише Хано Муртак, човек и добре да живее, умира, и друг се ражда. И роденият последен, като види величието на това, което е съградено, трябва да си спомни за предците си, които са го направили. Това е мъдростта на великия хан. Аз от 3 месеца съм на път и България все повече ми липсва. Но дори от сегашната дистанция не мога да разбера защо днешните ни управници и богаташи не чуват мъдрите слова на хана за това, кое е важното в живота. Защо някои хора живеят в България? Сякаш са под наем. Сякаш са в България за малко. Само за да изкарат едни пари и после да си ги харчат в чужбина. Как да постъпим с тези хора? След целият път, който изминахме, сега знам, че България е нещо много повече от всеки един от нас. Това го осъзнават и милионите наши роднини, пръснати по целия свят, и народите, които твърдят, че също като нас са потомци на древните българи. Осъзнах, че дори другите Българии да са загубени за винаги, дори милионите ни роднини да не успеят да ги възродят, българското завинаги ще оцелее в земите, които е избрал за нас хан Аспарух. В нашата България. И
Днес вече може би е дошло време всички ние да се вслушаме в мъдростта на великия хан и да построим нещо много по-голямо от нас самите. Нашата България. Домът, в който децата на България да живеят сигурно и щастливо.